Пропуснатият случай. Пиер Гримал. Не Бог е, който знае всичко и чията мудрост е безгранична, както хитростта му един ден му се дощяло да си има прислушник, който да не е Бог, но и да не е съвсем обикновен човек. Той искал ловък, учен и благочестив прислушник, на когото да може да се разчита и на когото да поверява най-трудните задачи. И така той създал едно същество, което нарекал Адапа. На пръв поглед Адапа не бил нито по-богат, нито по-беден, нито по-красив, нито по-грозен от повечето жителите на Ериду, но той притежавал знанието за всички неща. Ея го създал своя храм и му поверил грижите по обслушването му. В очите на всички Адапа бил просто свещенослужител на Ея, поднасящ обичайните приношения, ръководещ публичните церемонии. Но освен известните на всички задължения, Адап от сутрин до вечер изпълнявал и доста други, например. Именно той приготвил всеки ден храната на Бога, като се старал да разнообразява всеки път ястията, които му поднася. Адапа, който познавал всички науки, бил както добър готвач, така и превъзходен хлебар и сладкар. Ея всеки ден се наслаждавал на поднесените му лакомства. Понякога Адапа ходил на лов и знаел къде точно да открие и хване най-редкия дивеч. Друг път ходил за риба и рибите, които улавил, били истински наслада за Ея, тъй като бил много учен и мъдър, а в същото време бил с добро сърце. Всеки идвал при него за съвет. Затова бил на почет в града. Вечер излизал да се поразходи из улиците и всеки свободно можел да го заговори. Винаги завършвал разходката си с обиколка около крепостните стени, за да се увери, че постовете са по местата си, а вратите добре залостени, за да могат кръците от равнината да се промъкнат тайно в Ериду и да го облечкосат. Здрей думи, Адапа бил прочут със своите добродетели и водил праведен живот. Един ден на градския пазар нямало нищо подходящо за вечеря на Бога и Адапа решил да налови риба от близкото езеро. Но ето че тъкмо, когато рибите се струпали около лодката на Адапа, небето потъмняло и страшен ураган се извил във висините. Адапа, който можел да вижда онова, което не е достъпно за смъртните, дигнал глава и разпознал птицата на бурите, която летяла над лодката му. Нейната сянка закривала слънцето, а ударите на крилете и размонвали водите на езерото. Адапа, който обикновено много добре се владеел, бил обзет от силен гняв. За известно време се сдържал, но когато проклетата птица започнала да клати лодката му и го изхвърлила във водата, Адапа вдигнал юмрук срещу нея и я проклел. «Птицо», рекал той, «нека крилете ти се пречупят, както се струши моята лодка». Той не изрекал нищо повече. Но и това било достатъчно. Толкова сила се съдържала в неговото проклятие. Крилете на урагана мигновено се причупили и цялата природа отново била мирна и спокойна. Но след няколко дни безветрието продължавало и ни полъх не повявал нито над земята, нито над морето. На великия бог Мардук това се сторило странно. И той извикал своя пратеник и Лабр да го попита, защо в света вече няма вятър. И Лабра му отвърнал. Господарю, Адапа служителят на Ея щупи крилата на вятъра. Мърдук се разгневил. Значи някакво си създание, което не било нито човек, нито бог, някакъв слуга се осмелил да наруши реда, който самият той, Мърдук, с толкова труд наложил. Веднага ми доведете този нещастник, прогърмял той. Но Ея, който усещал какъв обрат вземат нещата, дал тайни указания на своя служител. Когато Ела предложил да предаде на Адапа заповедта на Мардук, той го заварил в траурни одежди с глава посипана с пепел, разпуснати разчорвани коси и левче се на бърля. Този вид Адапа бил отведен на небето. Ея му бил обяснил какво да стори. Казал му, че когато стигне до портите на небесния дворец, там ще стоят на стража две божества. Адонис и Гишсита. Казал му, че тези две божества отсъстват от земята през сухия период, преди настъпването на плодородието. Тогава те се оттегляли на небето и оставили земята безродна. И добавил, че като го видят така опърпан, Адонис и Гишсита ще го попитат, как се осмелява да се представи в този вид в небесния палат.
Тогава, продължил Ея, ти трябва да ми отговориш. Две велики божества изчезнаха от земята и идвам да ги търся. Заради тях съм в траур, дойдох да моля велики господар да не ги върне. Те си лъскателства ще ти спечелят приятелството на Адонис и Дишсида, които ще ти претекат на помощ, когато ще трябва да се защищаваш пред Мърдук. Така ще бъдеш спасен, но те очаква едно последно изпитание. Мърдук ще ти предложи да ядеш и пиеш, уж за да отпразнувате помирението, но ти в никакъв случай не се съгласявай, защото това е клопка. Храната на боговете е смъртоносна за хората. Не трябва също и да пиеш, тъй като ще ти предложат водата на смъртта. Може да приемеш само две неща, без да рискуваш живота си. Чисти дрехи, вместо твоите дрипи, и мазила, за да намажеш тялото си след банята. Като си изкачал на небето, Адапа си повтарял и преповтарял думите на Ея, за да не пропусне никоя подробност от указанията. Когато стигнал пред небесните порти, той наистина видял Адонис и Дишсида, които стояли на стража. «Кой си ти?» – запитал Адонис. «И какво правиш тук?» «Как си могъл да се появиш този вид в палата на боговете?» – добавил другият. «Господа», – смирено отвърнал Адапа, – «идвам в този вид, тъй като съм в траур, две могъщи божества напуснаха земята. Това са Адонис и Дишсида. Идвам тук да ги оплаквам и да моля господаря да ни ги върне». Като ги слушали да говори така, Адонис и Дишсида се почувствали изпълнени с доброжелателност към този толкова набожен човек. Те с нищо не се издали кои се, но смягчили тона си и му позволили да премине през огромните двери на Мърдук. Когато влязъл в тронната зала, Адапа смирено се проснал на земята, ударил чело в плочата и зачакал да го разпитат. Не чакал много дълго, още щом го видял Мърдук се надигнал от трона си и се провикнал. «А, ето ти и теб, ти който пречупи крилата на птицата на бурите, отговарай, защо го направи?» Адапа, подготвен от Ея, не се оставил да го сплашат и простичко и почтително казал на Бога каква е истината. «Е, господарю, е моят наставник. Той ме създаде такъв, какъвто съм. Той ми обучи на всички науки и всички изкуства, за да му служа. Аз приготвям ежедневно храната му и се старая да му годя със всички сили. Онзи ден бях отишъл на езерото да хвана риба за вечерята му. Водите бяха спокойни и уловът ми беше добър. Но изведнъж се появи птицата на бурите, прогони рибата и счупи лодката ми, да едва не се отавих. Тогава кой ще да храни моя господар? Разгневих се без много да се замислим, прокълнах птицата. Крилете й се пречупиха и аз бях спасен». Като чул тази толкова простичка и правдоподобна история, Мърдук се замислил, дали да й повярва и да приеме, че виновникът просто е спасявал живота си и защитавал интересите на Ея. От друга страна, Мърдук знаел на какви хитрости способен Ея и се страхувал да не му се подиграят накрая, че си оставил да бъде заблуден от един лъжец и че напразно е простил на виновника. Мърдук бил потънал в размисъл, когато се намесила Адонис и Дишсида. Те били подслушвали зад вратата, чули историята на Адапа и решили, че не стъпил момента да направят нещо за своя приятел. «Господар», рекал Адонис, «Адапа не е разбойник, а благочестив човек, който се бои от боговете и ги почит. Преди малко самия той ни обясни, че идва при теб с молба и поема риска да те подразни, защото е в трябва заради нас и искаше да се измоли от теб да ни върнеш на земята. Молим те, господаре, прости му неумисленото действие, което е хиляди пъти оправдано, като си ме правит колко жестока птицата на бурите». При тези думи Мърдук си изпълнил с милост към Адапа и произнесъл решението си. «Адапа е невинен. Той не ще бъде наказан». После добавил: «Ея създал Адапа и е направил от него нещо повече от човек. Нека от сега нататък той бъде Бог. Нека му поднесат от нашата храна и от нашия нектар. След като веднъж се е хранил и пил с нас, той ще бъде един от нас». Виночерпците и слугите се приищали към Адапа с препълнени блюда и чаши, но Адапа си спомнил за предупреждението на Ея и твърдо отказал да яде и пие. Като видял това, Мърдук се усмихнал. «Аха», рекал си той. «Адапа все пак си е човек, въпреки цялата му предпазливост и ученост. Той е непредвидим и глупав. Предложен му е необикновен шанс, а той упорито отказва да се възползва от него и при това се смята за много мъдър. Не, Адапа не е достоен да бъде Бог». Но той не разкрил нищо от истинските си чувства и наредил на прислугата да приготви всичко, за да изпратят Адапа на земята. После се обърнал към него. «Адапа, ти отказваш да бъдеш Бог и може би имаш право.
Ти си свикнал със земята, а човека не променя навиците, натрупани през целия си живот за един ден. Но ти ще бъдеш възнаграден, тъй като си справедлив и благочестив. И понеже Дава не обичал нищо така силно, както науката, той подробно му разказал за звездите и небето, разкрил му причините за привидните аномалии и му разказал за тайнствените връзки между звездите и хорските съдби. Като подарък, първо му обещал, че никога няма да бъде застигнат от смъртоносна болест. За тази цел той го оставил на специалните грижи на богинята на здравето и добавил, че той и неговите наследници ще царуват над свещения град Ериду. Затова до края на Вавилонската империя свещениците от рода на Адапа се така царували над Ериду, без никога да бъдат подчинени на някой друг господар. Адапа слязъл на земята. Вечерта му се сторило малко тежичко отново да се залови с задълженията си и да приготви римните ястия за бога Ея. Често си мислил, че Ея го е подвел, че измамил доверието му и че давайки му прекрасните съвети как да се представи пред Мърдук, той преди всичко си е мислил как да запази добре обучения си роб. На моменти дори стигал до там да си мисли какво ли щеше да стане, ако беше приел да сподели храната и нектара на боговете. Тогава Адапа въздъхвал, но тъй като бил мъдър и тъй като знаел, че изгубеният шанс никога не се повтаря, се връщал към фурните си и приготвил вкусотиите, които бог Ея толкова харесвал.